Ватерполистите на спортен клуб по плувни спортове Ботев 2000 се класираха на пето място в държавното първенство за момчета, родени 2003 година и по-малки. В финалния кръг от надпреварата, който се проведе на басейн Приморски във Варна, участваха 6-те най-добри отбора в България. Врачанските ватерполисти, водени от Радослав Шеремецки, регистрираха 4 загуби и само една победа. Врачани стартираха с поражение с 3-6 от отбора на КПС Варна. Последваха загуби от Черноморец Бургас с 3-12, Черноморе Варна с 1-14 и от Славия с 2-7. Единственият успех имат на Ботев 2000 записа срещу състава на Локомотив Никола Нанов. Врачани надиграха връзниците си с 6-4. Това им отреди пета позиция в крайното класиране. Първият имат на КПС Варна с треньор врачанският специалист Найден Найденов. С сребърните медали се окичиха ватерполистите на Черноморец, а третия съставът на Черноморе. Отборът на Славия четвъртия на последното шесто място станаха ватерполистите на Локомотив Никола Нанов без печелен матч. Не съм доволен от някои матчове. Представихме се на приливи и отливи. В дадените матчове, които не съм доволен, играехме плахо, нямахме идея в атака и допуснахме загуби с големи резултати. Незнайно за мен се получи това нещо, при положение, че тренирахме едно, бяхме в... Алиса за мен добра форма, показахме хубава игра още в първия матч срещу КПС Варна, които станаха шампиони, изгубихме само с 6-3, но играхме доста прилично и следвахме тактическия план. След това видях уплаха на децата, нежелание за игра и достигнахме до тези негативни резултати. Може да се отличи само до някъде Димитър Николов, вратаря на отбора, направи така едни хубави мачове и може той да се отличи за целия отбор. В държавното първенство за момчета тимът на спортен клуб по плувни спортове Ботев 2000 игра в следния състав: Димитър Николов, Христо Добринов, Илия Илиев, Никола Масларски, Филип Иванов, Дилян Славчев, Радослав Георгиев, Калин Цветков, Александър Коцев и Николай Танкьовски. Следващото състезание за възпитаниците на Радослав Шеремецки е турнир за Купа Русе. Надпреварата ще се проведе през почивните дни. Състезанието ще участват 4 отбора: Ботев 2000 Враца, Арда Кърджали, Нептун Бургас и домакините от Локомотив Русе.